можеше да бъде така леко заключен. Може би не толкова леко, може би тежко. Аз съм родена в село Михайлово, Врачанско, едно съвсем обикновено село. На 14 години исках да уча математика, любим предмет. Записах в Враца, математическата гимназия. Винаги съм била отличничка от тия, които не мога да ги контролираш. И създавах огромни проблеми на родителите си, които ми казаха, че трябва да изкарам диплома и да ходя на работа, нали? Ама аз никога не съм искала да ходя на работа. Както и да имах късмета, след това в университета в София, имах късмета, че ме хвана новата вълна, комунистите паднаха, нали, социализма. И аз започнах различни видове бизнеси. За мене DXN беше първата ми работа. Назначена като country менеджер за България. Което означаваше за мен какво? Че трябва да питам за всяко едно нещо, което го направя, да чакам да ми разрешат и ако не ми разрешат, да се съгласа. Това ми беше най-големият проблем. За мое така щастие и нещастие, не знам, компанията тръгна, една година по-късно направихме кампа в Правец, първия камп, който се случи в България, втория камп всъщност, 2013 беше кампа, или 2014, един от двете, 2014, да, 13 беше в Гърция. И тогава дойде доктор Лин заради кампа в България. Кампа беше изключително успешен, не можехме да прибереме гостите, защото те така се беха напили и разтанцували, че не можехме да затворим заведението. Както и да е. И той реши, че иска да строи фабрика в България. Не знам дали знаете, хората, които бяха на кампа, той спомена за България. Спомена за къщата си. И каза, че не се отказва, да. И аз трябваше да поема двойната задача. Да управлявам офиса в България, DXN, за Multilevel. И съответно неговия проект. Купихме земя в Ихтиман, строителство и така нататък. 2 години, които бяха така доста тежки години за мене. В общи линии забравих за паникатаките си, защото нямах време да спам. Нали, телефона ми звънеше от 3 часа сутринта, защото Малайзия 6 часа часовата разлика. Нали, и свършваше с европейското време, което е 1 час след нас. Така или иначе, по стечение на много обстоятелства, фабриката не се построи, той се промени мнението. Имаше, знаете, в България има доста неща, които така са трудни за разбиране и още по-трудна е моята мисия да ги обясна. Нали, знаете, тук при нас нещата са сложни. И тогава аз, като един човек, който вече се беше уморил да изпълнявам мрежата непрекъснато, както и сега ме обвиняваше, че сме виновни за бонуси и продукти, всичко, нали, както обикновено. Проекта не се случваше. Аз някак си като един човек, който не обича да седи на едно място, въпреки че пътувах по цял свят и им разполагах с, нали, заплата, кола, телефон и така нататък, си казах, това е моят път до тук свърши. Път можах направих, време да си хода. Имаше едно събитие, което се беше случило, нали, извън DXN и тогава се обадих на нашия International маркетинг директор, който преди малко беше тук на екрана и му казах, виж, искам да си хода, не мога повече, а тук бях. И той каза, не, Димитрина, ти няма да си отидеш. Аз знам, че ти можеш, но ти можеш, защото когато си свободна, когато не си свободна, ти не можеш. И аз знам тази твоя черта, това твое качество. И затова ще направя така, че да имаш свобода. И аз получих свободата си 2019 като main stockist за DXN България. Това беше преди колко години? 5 години. Където тогава Емилия пак застана до мен, защото аз не разполагах с финансите да стартирам. Няма да не влизам в детайли, това е бизнес, който човек трябва да инвестира страшно много пари, не само време, за да може да обслужва бонус и всичко и така нататък. Това са детайли. И на 3 януари 2019 България стартира като DXN България и аз поех всичките пасиви и активи на DXN България като main stockist.
Това беше първата крачка към свободата. Вече можех да правя много неща, без да питам и без да чакам да ми разрешат. Но цената винаги е една. Когато не питаш и когато не ти разрешават, трябва да плащаш. А когато питаш и когато ти разрешават, тогава ти плащат. А когато не питаш, трябва да си платиш. И така, аз си плащах, постигах си това, което искам, DXN България започна да цъфти, вече можех да правя повече неща, за които не чакам разрешение и по този начин подкрепях хората, които виждах, че искат да имат развитие, правех промоции, които смятах, че са добри и различни и нещата продължават да върват, слава Богу, много добре, за което аз съм много доволна и щастлива и много благодарна на всички хора, които бяха през цялото време с мене. Тогава, в тези нови времена, след 2019 година се появи Диана, която искаше да се развива и която имаше потенциала и заедно постави началото на един нов DXN по един нов и различен начин, особено последните 2 години с много презентации и с много инициативи, за което аз много съм благодарна, защото тя успя да привлече страшно много и различни хора и тя също доведе Мартин, който е тук сред нас и до нас, който е изключителен терапевт и изключително амбициозен мъж. Но, пак ви казвам, човек трябва да знае какво иска и трябва да мечтае. И най-важното, което е, че не трябва да се отказва от мечтите си и от себе си. За мен най-важното нещо е свободата. Свободата, която за всеки звучи по различен начин, но аз искам да се чувствам свободна, че мога да отида да правя това, което искам, както аз искам, когато аз искам и аз нямам проблем да си платя. Аз знам, че има отговорност и има право. За съжаление в България хората претендират за правата си повече, отколкото за отговорностите. Нали? Забравят. Когато стане въпрос за отговорностите, всички забравят. Но дълбоко в мене спеше едно момиче, което имаше една мечта. Мечтата беше да стане манекенка или актриса. Когато бях на 18 и на 19, аз имах всички качества за това, обаче нямах подкрепа. Нямаше кой да застане до мен. Моите родители, те въобще кажат това и да го бе казала, нали, най-много да изям бой, защото трябваше да учи да стана, да се дипломирам, нали. А пък аз, бидейки в София, като така едно хубаво момиче, знаете каква беше цената, нали? Ако искате да влезете в бизнеса, този и манекенките, да. Така трябваше да се съгласиме с някои условия на някои така известни мъжки фигури. А пък аз не съм от хората, които се съгласяват, нали? И така тази една мечта заспа и аз забравих годините за нея. Обаче DXN промени жестоко много живота ми. Аз съм един